Правим го с максимална грижа за почвата, за биоразнообразието, за чистотата на растенията. Второ, продуктите, които произвеждаме, се харесват. Определено непрекъснато получаваме страхотни отзиви и това е огромно удовлетворение да правиш нещо, което е полезно, да произвеждаш нещо, да осигуряваш по този начин и работа на доста хора. Естествено, ако има мито за определен продукт, този, който го внася, за него се оскъпява. И естествено предполагам, че зависи вече след това как това оскъпяване ще бъде поето от по-нататък по веригата. Ние като продавачи се притесняваме дали нашите клиенти ще имат затруднения с това евентуално поскъпване, ако се случи.